Всяко богатство започва с едно малко решение. Всичко започва тук. Родителите избират инвестиционна застраховка още от първата година. Решението се взема рано. Парите не спят. Те работят по световните пазари. Парите работят. Семейството се събира около една обща мисия – бъдещето. Това е семеен проект. Голяма диверсификация. Контролиран риск. Дългосрочен растеж. Малък риск. Голям хоризонт. На 18 тя получава капитал. Не кредит. Сега времето работи по-агресивно в нейна полза. Времето ускорява растежа. Бедността се предава. Но и богатството се предава. Изберете какво ще оставите, за да не зависи дъщеря ви от никой друг.